Не, никой знае плод. Ма той е, да, никой не знае. Ма те му викат, ялата се чита, вика, лища. И накрая го прелудя, ама тия трима човека на лодка и даката не знае кой стои горе. Това е му. Къмо влезо и вече не се виждат по вратите, ма само говоря. И прикай по-нове. Тия са обърна лодката. Вика, дачката играва пръчката, носи там, той върши нещо. Мамо, не, аз тук се обърна и оня, какво направи? Айде! Вика, върчи в една пръчката, да не знам, дали мога да ви пръчката. И майна. И взема ония мокри. Тия, Данчо, ти нема мърдаш това, той така си има магарите да ми. Вика, това са не качите, повече от това, вика. Повече от това, губи на лодка. Опасно. Въпреки, че е голема лодка, хубава тя е. Тия двама ли бе, трима ли нещо такова, той се драпа. Така. Вика, тук си къса, не знам. Те направя, аз съм ги направя. Виж ти направя една от снима.